Уважаеми граждани, позволете ми да ви разкажа една история от древногръцката митология. Имало един цар Авгий. Той имал многобройни стада животни, които държал в обори, изградени с големи каменни стени. След много години, тъй като не били почиствани, те се напълнили с буклук и животински фекалии и станали неизползваеми. Херкулес почистил оборите в един единствен ден. И как той направил това? Пробил по една дупка на двете противоположни стени и пуснал водите на две мощни реки и те изчистили буклук. Така за един ден Авгиевите обори били почистени от многото мръсотия, събирана години наред. Драги поповчани, живеем в тежко време. Първо, сега е период на световна финансова криза и хората по целия свят живеят по-зле, отколкото преди. Второ, много години в България се сменяха различни партии в управлението на страната и никой не направи нещо съществено за подобряването на живота ни. То бяха Виденов, Костов, Царя и Доган, Доган и Станишев. Нещата вървяха винаги в балкански стил. Който дойде на власт, първо мислеше за себе си. И все пак това се случваше на едно по-високо ниво, там където се управлява държавата. В същия момент, без значение кой е на власт в държавата, в родния ни град управляваше един и същи човек. Нека не се забравя, че общината е втората възможност за хората да получат помощ и подкрепа. От това как ще управлява кмета на града, пряко зависи какъв живот живеем. Ние плащаме данъците си в община Попово и кмета е човека, който реално решава как да се използват тези пари. Нещата през тези 20 години в нито един момент не станаха по-добри за хората. Напротив, на местно ниво бяха фалирани и заграбени 16 общински фирми. Нека ви припомня за една малка част от тях. Млечна промишленост, хлебозавод Попово, БКС, промкомбинат Петър Лазаров, шивашка фабрика Искра, дърводелски цех, Винпром Попово, консервна фабрика Попово и други. И какво се получи? От една страна лошото управление в страната години наред, а от друга страна община Попово, която дезертира от проблемите на хората. Бяха загубени хиляди работни места и пропилени възможности и пропилян живота на хиляди хора от Попово. Стигна се до там, че в момента общината да е най-големия работодател в града, което само по себе си е абсурд. Не беше реализиран нито един инвеститор в Попово, който да открие фабрика или производство. И това по причина, че не бе позволявано това. Как стана така, че това управление да е сменяемо и 20 години непрекъснато да е на власт? Първо, злоупотреби с предизборните резултати. Ще ви дам един пример. На последните избори за местна власт ние имаме над 1050 недействителни бюлетини. Вероятно толкова са и надписаните гласове за сега управляващите в Попово. Това вече не може да се случи, защото ние от ГЕРБ имаме законно право, като вече управляваща партия, на участие в секционните избирателни комисии. Второ, след идването на власт на Веселинов, БСП на местно ниво беше разбита. Който ставаше в БСП, беше прехвърлен в частната организация заедно или прогонен надалеч с заплахи. Срещу привилегии и зависимости се купуваха цели партии на кило на местно ниво. Такъв е примерът с ДПС, ВМРО, СДС, НДСВ и други. Такъв опит беше направен и спрямо местната организация на ГЕРБ. Категорично заявявам, че това не можа да се случи. Хората, които искаха да поднесат местната структура на ГЕРБ в краката на Веселинов, в крайна сметка бяха изхвърлени от нашата структура. Интересна метаморфоза претърпя лидерския пост на Атака, но това едва ли ще заблуди болшинството от членовете й, защото аз ги имам за стойностни хора.
Хубавото е, че останаха и честни хора, които искат промяната и не се поддават на натиск, заплахи и съблазанта на парите. Такива са местната структура на РЗС, Движението за социален хуманизъм, Синята коалиция и някои граждански движения. Трето, при многото сигнали за злоупотреби, делата на Веселинов се проточват и той сякаш е имунизиран за съдебно преследване. Искам тук да споделя, че предстоят нови, вече доста сериозни съдебни преследвания срещу управляващия Попов, които скоро ще станат известни на хората. Имаме гаранцията на централната власт, както и на Министерството на правосъдието, че ако някой е сбъркал и допуснал злоупотреба, ще трябва да си понесе последствията и че вече е невъзможно затваряне на очите. Четвърто, насяване на страх и лъжи в селата, например, че от кмета на града зависи дали ще започнеш работа някъде, дали ще получиш социални помощи, дали ще получиш дърва и така нататък. Всъщност, това не е вярно. Тези дейности се провеждат от държавните служби, подчинени на правителството и областната администрация, които не са свързани с кмета на града Веселинов. Пето, привличането на европейски пари било дело на сега действащата общинска администрация. Реализирането й било дело и лична заслуга на кмета. Общината има предостатъчно европейски програми и те са шумно рекламирани. Друг е въпросът дали тези многократно повтаряни 100 милиона остават при нас или немалка част от тях изтичат по посока на определени фирми. Възможно ли е аз да съм един от малцината, които не виждат тези пари? Аз не ги виждам. Какво ви обещавам? За кое съм за? Първо, да не се краде в общината. Второ, да открием няколко фабрики и заводи, които да донесат работа за повече хора. Това не е бърз процес, но забележете, че за да се осъществи, първо ще трябва да изчистим боклука. Трето, обещавам болницата в Попово да продължи да съществува и да се развива, като предлага качествена медицинска помощ на гражданите. Позволявам си да заявя, че аз знам точно какво е необходимо за това. Повишаване капитала на търговското дружество и инвестирането в съвременна медицинска апаратура. Поканване на гастролиращи специалисти. Това са трите прости неща, но напълно достатъчни, за да не пътуват нашите граждани до други общини. Тук ще отворя скоба и на всички ясно ще заявя. Болницата в Попово е общинска и задължение на кмета е да дава необходимите пари за нея и нейното оборудване и квалифициран персонал. Надявам се, че по този начин отговарям на слуховете, че аз съм провалил болницата и как съм щял да управлявам като кмет. Тези слухове се фабрикуват постоянно в кабинета на кмета и по платени слугинажни типове се разпространяват из града. Четвърто. Обещавам един път в месеца безплатен медицински преглед и консултация на всеки, дори и за здравно неосигурените. Обещавам и безплатен транспорт за сметка на общината веднъж дневно от крайните квартали до болницата, както и до ЖП гарата. Обещавам един цял ден в седмицата да е приемен ден лично от мен като кмет и не само като проформа, а реално ще посрещам всеки човек лично и ще му решавам проблемите или ще го насочвам как да ги решава, ако не са в моята компетенция. На всички познати и приятели от моя квартал казвам, че проблема с околовръстния път ще го реша бързо и решително. Много са нещата, които могат да се обещаят, но доста по-трудно е да се изпълнят, затова спирам до тук. Искам да споделя и моето желание за конституиране на силен, независим и работещ общински съвет. На хората от общинската администрация искам да кажа, че няма от какво да се притесняват, освен ако някой някъде е крал. На всички категорично заявявам, че не деля хората по расов или религиозен признак и към всички ще се държа и помагам справедливо. Нека всички да помнят, че избора за кмет е мажоритарен и един кмет е кмет на всички, а не само на определена партия. Аз гарантирам, че моя екип
с който смятам да управлявам, е от некорумпирани хора и доказани професионалисти. Търсил съм за екипа си основно мислещи и независими хора, които да могат да успяват в трудните условия, които ни предстоят в първоначалния период на управлението ни. Скъпи съграждани, нашия град прилича много на Авгиевите обори. Мръсотията в тях, това са кликата на сегашното управление. Аз не се оприличавам на Херкулес, а оприличавам промяната за толкова важна, че да е като един Херкулес за нас. Нека в един ден да почистим града си. Денят на изборите. Водата от приказката, за която ви разказах, това сме ние. Всички ние. Нека на 23-ти, когато отидем да гласуваме, да почистим мръсотията и лъжата и за награда ще получим промяната. Бъдете живи и здрави. Нашата бюлетина е номер 2.